Здравейте, приятели в Нострабет. В неделния ден едно наистина страхотно шоу във Висшата лига. Ливърпул срещу Манчестър Сити. Два отбора, които много дълго време имаха страхотно съперничество в елита на Англия. След напускането на Юрген Клоп миналия сезон Ливърпул стана шампион. Сега обаче тима изостава. Въпреки това матч с Манчестър Сити е важен, защото Ливърпул ще иска да се бори и за мястото си в топ 5. В момента нещата не изглеждат да са сигурни в това отношение. Ако погледнем към начина, по който двата отбора играят, ще е много важно кой ще е по-търпелив в разиграването. Първо, Ман Сити играе с една висока линия на защитата и много компактност пред нея, т.е. Сити не позволява топката да мине между отделните играчи, защото линиите са много сближени, ако изобщо има разстояние между тях. Остава възможността за дълги топки. Там Ливърпул би могъл да ги използва, особено с бързината на Екитике, но кой друг освен Екитике? Салах ли ще избяга зад гръба на защитата на Ман Сити? Ще видим. Този сблъсък е доста интригуващ и интересен. От друга страна, трябва да кажем, че Ливърпул е загубил само един от последните 16 мача във всички турнири. Каквото и да говорим, да, Ливърпул може да не е на нивото от предишните години, шампионските им години, но въпреки това Ливърпул играе сравнително стабилно. Разиграването им изглежда добре. Манчестър Сити пък е загубил само 2 от последните си 19 мача в Висшата лига и в различните турнири. 4 от последните им 6 двубоя обаче завършиха наравно, което не е много оптимистично. Но на мен лично ми се струва, че това ще бъде мач с доста голове, заради защитите и на двата отбора. Така че тук бих рискувал 4 или повече гола в този двубой. И второто нещо, което е, струва ми се, че второто по време ще е по-резултатното за Ливърпул. Мърсисайдци по принцип вдигат оборотите в втората част. Като краен изход на матча ми е много трудно, ако да кажа нещо категорично, но ако все пак трябва задължително да избера някой от трите варианта, то ще избера победата на Ливърпул. Изглеждат ми достатъчно добре в домакинство. Още повече, че през седмицата не играха матчи, имаха възможност да се подготвят през цялото време.